patlatıyor. Ağzında sakızı şişirip arsız patlatıyor. Besbelli ele girin babamızdan, hele düleriz iyi oldu. Yeni yanıt gelmiş babanızdan, nasmalık oldun. Seni gidi fındık kırar, nelerinden çıkara. Aferin püskül bana, yakalarsın. Seni gidi fındık kırar, nelerinden çıkara. Aferin püskül bana, yakalarsın. Takmış koluna idin adamını, beni asık görürsün patlatıyor. Ağzı sıkısız şirip arsız patlatıyor. Hiç boyu yıldım babanızdan, ana gelime soruldum. Aşağıda gıptın da kanırsdan, pişmanlık oldun. Seni gidi fındık kırar, ismer elinden çıkara. Aferin püsküllü bana, yakalarsın. Seni gidi fındık kırar, nelerinden çıkara. Aferin fındık kıra, yakalarsın. Kucağına düştün yavru, kucağına düştün yavru, kucağına düştün yavru, ne zaman? Kucağına düştün yavru, kucağına düştün yavru, kucağına düştün yavru, ne zaman? Hey! Buyurunuz Sofya! Aşk olsun Margarita Çalvacanoglu! Şömbeyi ödüm bağlı! Hilda! Çok güzel kızım! Hey! Seni gidi fındık kırar, bedelinden çıkara. Benim püskül bana, yakalarsın. Seni gidi fındık kırar, bedelinden çıkara. Benim püskül bana, yakalarsın. Зой, целувай! Сега си е паднал, целувай! А удобно ли е? Мария гледа и Ани гледат. На Мария си кажеш, че е по сценарий. Ела тук. Абе, то сценарий ясно, ама. Теб те пропуснах. Най-малката Целувайте, каже. ела ти. Фънки. Това да целува, човек. Къде? Гледай. На Мария казал, че е по сценарий всичко. Теб съм те пропуснал. И тебе. Ела, ти със зеленото не се крие отзад. Къде ще? Аз ти стъркам, бе, моля. Аплодисменти за стърка, дами и господа! Чакай, дур! Чакай, че пропуснах тук от първия ред. Аплодисменти за Ненчо! Ще те надарим! Гласувайте за Ненчо! Ти си води, бе! Гласувайте за Ненчо на 17-406! Ела да се няма. Рачко! Aferin maşallah Рачко! Чакай, внимай, кабел! А пак пей за кис. Кабелар оглум! Някъде не целува. Искате ли? Гледай колко я даш. Абе, айде да им ключа, после те се чакат, бе! Какво правиш, бе? Не мога. Seni gidi fındık kırar, nelerinden çıkara. Aferin püsküllü bana, yakalarsın. Yakalarsın. Аплодисменти! За За Ненчо. Ненчо! Гласувайте за него на 17-406! Само те пропуснах. Значи, Ненчо, много ме е интересно как ще говори премиера на турски на среща с депутати от Кърджалийския регион на турски. Така. На турски. Как ще кажеш, примерно, седнахме да поговорим с опозицията на кафе. На турски. На турски, ма премиера. Диван Джабраз, контра Серсем кафе лав Мазрав. Дарема, чакай малко сега. Сега са актуални, не изборите, а сега са актуални абитуриентите. Така че, как ще кажеш? Скъпи абитуриенти, не карайте пияни. Чек си го преведа. Костюмар пишегар.
Кърпитюк Йог Волан Масрав. Добре. Йог Волан Масрав. Да, но мисля, А, Ненчо! Костюмат Ненчо. пешегар. Той вие сте Да, костюмер пешегар. А знаеш ли как е на турски душевно разстройство? Как? Акъл Сюргюн. А ти знаеш знаеш ли? А? Фейсбук как е? Фейсбук как е? Сурат Ферман. Сурат Верман. Да, А Сурат знаеш ли Ферман. как е? Знаеш как е на турски продуцент? Как? Баш Тариkat Efendi. Сели ги фъндък, айде пусти му малко фъндък. Маги, мислено е, мислено е. Афирим за Ненчо, уважаеми дами и господа. Ненчо, ще ти помогне Тешекера ли? дарим. Така разбрах, че я благодарим много. Тешекера дарим, тешекера дарим. Ясно е, че на публиката много хареса, ама дали ще ти помогне това изпълнение да запазиш първото си място в генералното класиране? Вижте сега, никой не ми вярва, ама аз действително... Ти не знаеш на кое място? Не знам на кой свят съм вече. Тук. И се радвам, че попаднах тук. Радвам се, че тези 3 месеца, почти вече 3 месеца... Не е свършило, Ненчо, има още едно предаване, не бързай още. Абе, дай Боже да се забавляваме на максимум. Това е целта. Добре, да чуем Който и... спечели, спечели. Да се Който забавляваме на губи, максимум. като спечели, спечели цял народ. Като загубиш, Точно губи така. само процента. Точно така. Да чуем, Аз искам да спечеля публиката. За мен това е най-важно. да Благодаря ви. чуем и уважаемото журе. Продуцента. Ами аз само искам да със знак, защото нямаме време, Силвия Кацарова да ми каже как му беше турския. Силвия, как му беше турския? Ето микрофона за тебе. Аз днес имах с него уроци. Охо, Предадох вие сте в му комбина. леко, да. Но аз му казах, че сигурно е бил в преден живот турчин, защото много му се удава. Добре. Тешекера. А сега... И импровизациите бяха прекрасни. Просто съм влюбена в Ненчо. Къде е нашата Йоанка? Имаш вече. Конкуренция. Благодаря ти, Силве. Да чуем и Ферконде Хилда. Хилда Казъм. Хилда, между другото, знаеш как е далматинец на турски? Защо да знам това? Леке кожух помияр. Давай, Ферконде. Изключително, този турски плейбойдизъм, има ли такава дума? С цялото това леко мазно излъчване, което ти Мазно? е точно такова мазничко излъчване. Курбан излъчване. А това, което най-много ме впечатли, е тази типична атака на гласа на всяко начало на фразата. С тази атака много беше вълнуващо и много Добре, особено. благодарим на журито, дами и господа. Ако искате Ненчо като търкан на вашия бал или на купона при кмета, Или в античния театър. подкрепете го на 17 406 аплодисменти. Аплодисменти. Заповядай на диванчето. Кис, кис.